Москва. Намалената военна помощ от САЩ към Украйна приближава края на войната. Гледайте до края. Руското ръководство заяви днес, че новината за ограничаването на американските оръжейни доставки към Украйна е положителна стъпка, която доближава финала на продължаващата специална военна операция. Според говорителя на Кремъл Дмитрий Песков, решението на Съединените щати е продиктувано от реален недостиг на оръжия в американските складове. Той подчерта, че всяко съкращаване на външната военна подкрепа за Киев ускорява пътя към приключване на конфликта. Източници от Пентагона, цитирани от Reuters, съобщават, че САЩ временно са прекратили доставки на определени противовъздушни ракети и прецизни боеприпаси за Украйна поради опасения, че собствените им запаси са намалели до критични нива. В Украйна обаче тази новина беше приета с тревога. Високопоставени представители в Киев изразиха опасения, че подобни действия подкопават способността на страната да се защитава срещу интензивиращите се въздушни удари от страна на Русия. Представител на Украинското външно министерство предупреди, че всяко забавяне или спиране на военна помощ не само ще затрудни защитата, но и може да насърчи агресора да продължи настъпателните действия. Междувременно стана ясно, че след почти 3-годишна пауза, френският президент Емануел Макрон е провел продължителен телефонен разговор с руския си колега Владимир Путин. Разговорът, който е иницииран от френската страна, е продължил над 2 часа и е засегнал редица международни теми, сред които напрежението между Израел и Иран, както и ситуацията в Украйна. Според изявление на Кремъл, въпреки детайлната размяна на мнения между двамата лидери, Макрон не е демонстрирал готовност за обсъждане на мирно споразумение, отчитащо новата геополитическа реалност на терен. Дмитрий Песков уточни, че разговорът е бил полезен за изясняване на позициите, но не е довел до конкретен напредък по отношение на конфликта в Украйна. От украинска страна, съветникът на президента Володимир Зеленски, Дмитро Литвин, обяви, че Киев търси допълнителна яснота относно американското решение. Продължаваме диалога с Вашингтон на всички дипломатически нива, подчерта той пред медиите. Украинското министерство на отбраната също заяви, че не е получавало официално уведомление за прекратяване на доставките и настоява за официален разговор с американските си партньори. Източници на Reuters потвърждават, че решението за спиране на част от оръжейните доставки е резултат от преразглеждане на приоритетите от администрацията на настоящия президент Доналд Тръмп. Според Белия дом, новата политика се фокусира върху защита на националната сигурност и поддържане на военната готовност на САЩ. Говорителката на Белия дом Анна Кели заяви, че американската армия остава силна и способна да защитава интересите си по целия свят, като посочи Иран като пример за това, че САЩ запазват военния си авторитет. Решението да се намалят доставките към Украйна показва промяната във външнополитическия курс на Вашингтон след края на мандата на Джо Байден. Според представители на администрацията, приоритетът вече е пренасочен към вътрешната сигурност и ефективността на американската отбрана, което обуславя преоценка на военната помощ към чужди държави. А вие какво мислите? Напишете ни долу в коментарите. Благодаря ви, че гледахте актуални новини. Ако искате да научите повече за развитието на войната в Украйна и други важни събития в света, абонирайте се за канала и натиснете камбанката за известия. До следващия път!